Казват, че очите са прозорец към душата. При кокер шпаньола те са самата душа. С уши, които танцуват с вятъра, и елегантност, която не можеш да сбъркаш. Но не се лъжи от красотата му. Това не е просто диванна възглавница. Той е роден за ловец. Наричат го още веселият кокер. За него светът е едно прекрасно място, а опашката му е вечният метроном на щастието. Той е твоето велкро куче. Няма лично пространство. Има само наше пространство. Манипулатор от световна класа. Един поглед с тези очи и вече си му простил всичко. Любовта му минава през стомаха. Винаги гладен, винаги готов за наградка. Козината му е като куприна. Изисква грижи, но се отплаща с прегръдки. Нежна душа, която усеща всяка твоя емоция. Той не е просто куче, той е най-добрият ти приятел. Кокер шпаньол. Чиста радост, опакована в куприна. А ако и ти искаш да се забавлявате безкрайно, виж новата игра от животинка.com.